Елате малко насам. Не дейте стояхте настрани, елате пред входа на общината, ако обичате. Няма какво да седим настрани, сега едно сме някакви гости, тук не сте се вкъщи. Сега, къде беше... Извинете, ела насам. Целта на ВАК с репресията... Това, което искаме да си кажем днеска, за да се чуе ясно, защото вчера бях в преселенци, добричко, и говорих с една жена от Косенброд, която каза, че трябва да се разясни на хората какви са им правата. Това, което трябва да ви кажем сега и което много ясно трябва да го разберете, защото по-голямата част от хората не го знаят, а и по телевизиите това, което се опитва да обясните, всъщност да оплашат хората максимално и да ги излъжат, е следното. Първо, българското законодателство, нито пък европейското законодателство, не предвижда убиване на здраве живот. В случай като този се предвижда две мерки. Първо, изолиране на болните животни и унищожаването им. Второ, карантина за всички останали. Свинската чума минава много бързо. 7 до 10 дни. Ако животното е болно и ако не бъде умъртвено, то така или иначе ще умре. В противен случай, след като е здраво, просто засилват санитарно-хигиенните мерки в държавата. Такива обаче санитарно-хигиенни мерки няма. Нашият министър-председател, известен със своя зеленчуков прякор, каза, че за чумата били виновни румънските туристи, които идвали и си хвърли бокуците и влизали тука с мръсни обувки. Аз бях преди една седмица в Румъния. Няма никакъв санитарно-хигиенен контрол на границата. Никакъв. Нулев. Ако ние смятаме, че проблемът идва оттам, защо не се вземат мерки да има проверки? Има начин. Само, че това нещо не се прави. Вместо това се лъжат хората и се обижат румънците. Защото заради тази негова глупава изцепка, добре известно е, нас ни управлява безкрайно глупав човек и престъпник освен това, в момента румънците са изключително обидени на България и даже тяхното външно министерство излезе със специална декларация. Така че това е първата лъжа на управляващите престъпници. Първата лъжа. Защото чумата не е дошла, ако въобще можем да кажем, че има чума в България, чумата не е дошла от Румъния. А най-вероятно е внесена по някакъв друг начин. Пак ще кажа обаче, ние не сме сигурни доколко има такава чума. Преди две седмици давахме пресконференция в БТА. Дойдоха представители на Агенцията за безопасност на храните. Аз им предложих ние от Възраждане да изпратим проби в друга лаборатория в чужбина. Друга референтна лаборатория. Даже един от нашите, всъщност нашия основен експерт в тази област, доктор Пламен Пасков, предложи Мадрид. Като казахме, че ние ще поемем разноските, за да сме сигурни, че действително има такава чума. Защото миналата година, помните, обявиха, че има чума по овците и по овцете и по козите, а нямаше такава. Признаха си вече, че няма. Как да сме сигурни сега, че не ни лъжат отново? Те обаче отказаха. Втори аргумент. Ако са сигурни, че има чума, какъв има проблема? Една стотинка няма да даде държава. Ние ще ги платим. Само, че те отказаха. Трето нещо. Няма. Нито една клауза, нито един български закон, която да задължава хора да си убиват животни. Виждате зад мене полицаите, които не знаем защо са ги викнали сега. Тук се едно някаква престъпна организация нещо прави. Така. Момент да ви кажа да знаете, да си знаете правата. Те са полицаи. Нямат право да влязат в домът ви без съдебна заповед. Точно. Да го знаете. Нищо, че са полицаи. Могат да поискат. Само от съда. И ако вие им разрешите, ще влязат. Точно така. Но без заповед. По никакъв повод. Вашият дом е неприкосновен. Пише го в Конституцията. Мотивирана заповед. Сега, какво правят обаче? Да. Член 17. Добре, член 17, алинея 3. Така, нека да не влизаме в подробности за... Нека да не влизаме в подробности за това. Просто искам да ви го кажа, да си го знаете. На следващо място. Ако някой потропа на вратата ви и каже, че трябва да се направи нещо, без значение какво, и каже, имам заповед, кажете, дайте да видя тази заповед. Знаете ли какво правят нашите престъпници? Понеже те са престъпници и като всяка една истинска мутра, нали, те знаят много добре как да шантажират и как да изнудват хората. Мутрата няма да дойде да ви даде заповед, защото вие тази заповед, колкото да не си знаете правата, ще намерите някой друг, който ще намери, адвокат. И адвоката ще отиде и ще залепи в челото на мутрата и ще каже, това е абсолютна лъжа и измама. Това е незаконно. Заради това какво правите? Областният управител издава една заповед. Аз видях няколко такива заповеди. Те една с друга не си приличат.
Което означава, че всеки навсякъде се е правил по различен вид. Свободни което означава, че няма писмена инструкция. Да. А щом няма писмена инструкция, това означава, че хората, това е които управляват държавата, много добре знаят, че нямат правомощите да правят това, което те в момента правят. А именно да карат хората си с колят трасета. Когато заповедите са различни, а държавата е една, това означава, че в случая говорим за анархия, за безредие. Заповедите са следните. Да минават и да казват на хората, селските кметове, да си убиват животните, им се дава срок. Обаче, никъде не се описват нито имената на хората, нито имотите. Как тази заповед може да е валидна, примерно за теб? Има ли го името ти вътре? Няма го. Нека да ти дадат заповед. И какво правят те? Карат селските кметове да обикалят и буквално като дребни изнудвачи и рекетьори да казват на хората, заколете си прасетата, защото ако не ги заколите, ще ги заколим ние и няма да ви дадем да си ги вкарате тогава за зимата. Ето това правят те, разбирате ли? Държат се като турски башибозук. Хората, които управляват държавата в момента, са една нищо, с нищо по-различна от една престъпна банда организация. Без значение как ще ги наречем, ГЕРБ или ВМРО и така нататък. Те са престъпници. Най-тъпото обаче, ОПГ. Аз не искам сега тук, нали, да влизаме в някакви... Не искам да влизаме в някакви... Как да кажа, някакви излишни коментари изблъсат с полицията, защото тия хора тук са на заповед. Каквото им кажат, това правят. И аз съм сигурен, че и те имат роднини, които също са потърпевши. Те няма да ви кажат това, което мислят. Въпросът е в това, ние да си защитим правата. Защото ако ние не ги защитим, кой ще ги защити? Ето, примерно, ме ми се обариха да дойда в Костинброд. Аз пътувах 450 км и дойдох до тук. Вчера бях в Добруджа, другия край на България. Там проблема е същия, но в момента, в който хората кажат не и откажат да пускат който и да било вътре в дома си, няма някой, който да влезе на сила. Първо. Второ. Много лъжат и изключително много злоупотребяват. И това нещо върви и по медиите навсякъде с това, че ще ли да губят хората. Как ще ги губят? На базата на кой закон? На кой закон? Няма български закон, който, пак повтарям, да предвижда избиването на здрави животни. Болни да. Затова пак повтаряме, ако дойде някой ветеринар, пуснете го да вземе проба от животното. И ако е болно, естествено, ще трябва да се убие. Ние не сме талибани. Обаче, ако е здраво, прави се карантина и ако след 10 дена в цялото населено място няма чума и няма умрели животни, карантината се разширява още повече до момента, в който държавата е вече тотално обеззаразена и изчистена. Ако пак повтарям, въобще България има чума. Защото те казват, че най-виновни са домашните прасета. Обаче няма нито един случай на домашно прасе до сега заразен. Няма нито един случай. Забелязвате ли? Нито един случай. Има, забележете, казват, намерили били умрели диви прасета. Ами те дивите прасета не са безсмъртни. Мога да ви кажа следното нещо, защото дядо ми, Бог да го прости, беше един от хората, които на времето развъждаха прасетата, дивите прасета в Добруджанските гори. Ми те през лятото понякога чисто и просто си умират, те не са безсмъртни. Да. И ние сме намерили умрели прасета, като сме ходили в гората. На времето, помните ли истерията с птичия грип преди 10 години? Гълъби гугутки. Имаше една снимка, намериха умрял връбче на Витушка. Ми те не са безсмъртни, умират. И ако не ги хване някоя котка да ги издее, ще ги видим. Ето за това говорим в момента, че ни лъжат по възможно най-бруталния и най-циганския начин. И медиите са участници. Медиите естествено, защото... Не, те не са съучастници. На тях, каквото не са платени, бе. Защото, къде са медиите всички в момента? Всички телевизии са платени. Когато правихме пресконференция миналата седмица в Добрич и казахме това нещо, което сега в момента го говорим на медиите, от 8 медии в Добрич дойде една. И знаете ли какво каза? На нас се обадиха от областната управа и ни казаха да не идваме да ви отразяваме. Защото вие пречите за борбата с чумата. Ние като говорим пречим, разбирате ли? Ами ние пречим, днеска не ни отразят. Утре може да пречим и да ни вкарат затворите. След това ще продължаваме да пречим, може да почне да ни избиват. Ние пречим. Нас ни управляват мутри. Разбирате ли? Те така мислят. По престъпен начин. Лошото е, че в момента мутрите командват хората, които трябва да бранят закона. Те е хора, които са зад нас. Е, това е най-лошо. Когато мутрите са взели държавата и държавата става мутра. Единственото нещо обаче, което все още ни помага, е фактът, че не са променени точно тези закони. Те може да се сетят, макар че в момента са в ваканция, ако повярвайте ми беше друго време, като нищо щяха да са променили законите. Макар че дори да променят български закони, има европейска директива от 2010 година, която е точно във връзка с африканската чума прията. Където се казва, че първо, убиват само заразените животни, второ, въвежда се карантина, здрави животни не се убиват. Това, което се прави в момента е едно брутално законно нарушение. И аз това последното, което искам да кажа на хората, които гледат, колкото да са те, пък и на тия, които сега в момента са тук. Най-важното нещо. Ако имате прасе, което са ви принудили да убиете, повдигнете иск срещу държавата. Най-големият проблем обаче, знаете ли какъв е?
Сега ще ви кажа какъв е проблема. Ако вие заведете такъв иск, знаете ли какво ще кажат юрисконсултите на областните управи, на кметовете, на държавата и така нататък? Те ще кажат, ама ние казахме доброволно. Ние не сме ги насилвали хората. Това е препоръчителна заповед. Тя е препоръчителна тази заповед. Тук има селски кмет, той ще ви каже. Да. Тя е препоръчителна. И човека ще каже, ама вие ми казахте те. Да, ние ти казахме, ама не сме така карали на сила. Точно така. Разбирате ли за какви изроди говорим? И затова ви казвам, ако ние не си защитим сами правата, няма кой да ни защити. Затова ви го казвам това нещо и това, което имам като молба към вас е да обясните максимално на много хора повече. Защото днеска ми звъняха от едни карловски села, звъняха ми от Ямболско, Сливенско, нали? Ние няма как един човек да отиде да обиколи 5200 села и още 300 града в България. Просто не е възможно. Кажи за 300 лева как ги лъжат хората? Сега за 300 лева, да, беше споменато, че същия този лъжец от Банкия и престъпник каза, че ще ни дава 300 лева на двор. Как ще ни дава 300 лева на двор, като ти трябва да докажеш, че имаш прасе? Ти вече го нямаш, защото си го убил и си го затворил в фризера. Как ще отидеш да докажеш? Ще извадиш регистрацията? 99% от домашните прасета не са регистрирани. Ще кажеш, че си го вакцинирал. Той доктор идва и бие ваксина, ама не пише името на собственик. Просто вакцинира поредното прасе, толкова. Как ще докажеш, че си имал прасе? Пред кого точно? Пред коя институция? Кой ще ги дава парите? Министерство на земеделието ли? БАБХ ли? Кога? Кой? Тези пари, които сега в момента казват, че ги дава Европейския съюз, те не са за компенсация на селските стопани, те са за компенсация на индустриалните свиневъди. Тези, които нищо не губят в момента. Не се ли чудите защо се избиват десетки хиляди прасета в момента и нито един индустриален свиневъд не е излязъл да каже аз не искам. Защото те са му застраховани първо и той ще ги получи парите. Още миналата година заради чумата в Румъния бяха въведени застраховките и съответно няма незастрахован свинекомплекс и то точно срещу чума. Второ, те допълнително ще получат, обещетение. Няма да искат да плащат. Цената на свинското до момента вече е скочила с 30%. Да. Заклевам се, че до нова година ще скочи с още 30% поне. Да не кажа и повече. Тоест, печелят един път от застраховката, печелят втори път от обещетението, печелят втори път от двойно повишената цена на свинското. Какво и за на крайна сметка? Те печелят много, разбирате ли? Печелят, страшно много печелят. Кой губи? Губи баба ми на село, тя губи. Ама и ние. Това е. И заради това, аз ви казвам, тези неща, обяснявайте ги на хората. Няма да ги чуете по медиите, нас не ни пускат там нарочно. Защото това не трябва да се казва. Защото когато говорихме преди две седмици с представителите на Агенцията за безопасност на храните, те избягаха, излязоха. Те не могат да докажат дори собственици дори. Защото са елементарни лъжци. Сега аз искам да ви питам вас едното нещо. Тук в крайна сметка сме пред община Костинброд и тъй като кметът лицето на общинската и на представителната власт, той е този, който на практика провежда изпълнението на тези мерки. Сега, ако бяхме примерно в Мрамор, ей, той кмета се дръпна някъде. Тук съм, телефона. Значи, ако сме примерно в Мрамор, отиваме да говорим с него в селското кметство, защото него са го накарали. Сега сме тук пред общината. Аз предлагам да накараме кмета да дойде при нас и да говори. Ако не слезе, някой сега да отиде горе да го, защото сега да не влизаме всички, някой да отиде горе да го извика. Ако не слезе, той да се качим горе при него. Съгласен ли сте? Да. Естествено. Така. Кой ще се качи горе? Ако не дойде, влизаме всички. Не, всички лудница няма. Напротив, всички ще влезе. Кой ще се качи горе? Това трябва да стане. Момент. Всички влизат горе, няма облагодетелствени. Ама млъкни малко. Сградата на общината е публична собственост. Никой не може да забравя. До публичната собственост достъп има всеки български гражданин. Млъкнете. Значи, сградата на която и да е община е публична собственост, така както тротуар, на който минават гражданите. В сградата, на която и да е община, може да влезе всеки един гражданин. Искам да говоря с вас. Елате за малко. Чакай, предходите. Става въпрос за следното. Обяснявам. Елате тук да говорите. Защо тази сърдинка? Става въпрос за този протест. Тук публично се говори. Това не е протест, да не си говорим. Мястото, където беше... Това не е протест, да не говорим смета. Добре, вие колко човек идвате? Няма само значение един колко и двама да сме физично разположение на гражданите. Това казваме той да излезе. Това казваме той да излезе. Заповед на кмета, че се прекратява този протест.
Ма, никой не протестира. Може ли да говорим един по един, да си слушам? Ако мога да си слушам. Полицията ни забранява да влизаме в сесия. Не, не ни забранява полицията, кмета го казва. Не ги нападайте. Не забраняваме. Нека един да влезе и да разговаря. Ще влезем двама и точно. Това тръгнахме да правим, аз това ми става странно. Гледам, не сте един. Двама тръгнахме. Кои двама? Двама тръгнахме. Аз Иван. Така. Добре, отидете. Еми добре, ми аз това и казвам, че не двама отидете. Ама искаме един, който да снима. Иване, снимай с това телефон. Снимай. Внимавай, не пипай отдолу. Значи той... Ти снимай, аз влизам.